на тази годишния международен филм фестивал София Филм Фест. 28-мо издание, мисля, че 143 пълнометражни игрални, документални и анимационни филми има от 55 държави от 6 континента. Кои са българските филми, които ще вземат участие? И най-важното около тях, Габриела Георгиева ни среща сега с Стефан Китанов, който ще разкаже повече по темата. Добро утро! Добро утро! Здравейте и добро утро! Както казахте, само след ден започва 28-те международни прожекции София Филм Фест. Прожекциите ще продължат до края на месец март, като програмата включва български игрални и документални ленти, късометражни филми, както и международни копродукции с българско участие. Сега до мен е господин Стефан Китанов, създател и директор на София Филм Фест. Здравейте, добро утро и на вас! Кажете ми малко повече за това къде се намираме в момента. Намираме се в момента пред кафе-галерия Синтезис на булевард Левски, съвсем близо до кино Одеон. Тук е фестивалният център на 28-я международен филмов фестивал София Филм Фест. Аз съвсем не случайно съм с ритуалния шал на тибетския будизъм, който се казва Хадак. Джесика Удвард, американско-белгийската режисьорка, която пристигна вчера и е първият пристигнал гост на 28-я фестивал, ми го подари. Така се казва нейният дебютен филм, който снощи беше представен в кино Одеон. Символът на този шал, който се използва ритуално, е хармония, съгласие, чест, достоинство и дори мъжкото начало. Днес пристига в София най-голямата звезда на този фестивал и това е немската режисьорка Маргарете фон Трота. Утре тя ще получи на официалното откриване в зала 1 на НДК в 19 часа наградата на София на столичната община, заедно с българския режисьор, българския художник Георги Тодоров Жози. А филмът, с който откриваме 28-то издание на фестивала, е вторият пълнометражен игрален филм на българската режисьорка Надежда Косева «Клопка». Това е един прекрасен филм, широкомащабен, с много красив, заснет на брега на река Дунав. Става въпрос за запазване на човешкото достоинство, за това да останем в хармония с природата. И аз каня всички зрители на Нова телевизия да заповядат утре в зала 1 на НДК. И ако видят някъде тази програма, да знаят, че това е вашият паспорт към световното кино. Нямате нужда от визи. Влизайте в киносалоните и гледайте кино от цял свят. Да изведем малко повече и за зрителите на Нова. Кой ще бъде част от журито тази година? Председател на международното жури ще бъде унгарския режисьор Сабо Очхайдо. Но в журито има две основни български фигури. Едната е режисьорката Зорница София, а другият много важен член на журито е първият българин, който държа Оскар за най-добър филм в Кодак Театър за филма Зелената книга и това е актьорът Димитър Маринов. И да отбележим най-важните акценти тази година? Най-важните акценти са свързани, разбира се, с международните гости. Сред тях са полската режисьорка Малгожата Шумовска, финландската актриса Алма Пьойсти, разбира се, българските премиери в фестивала ще имат премиери национални и световни над 20 филма. В кино Люмьер ще ври екипи, защото там са основно българските премиери. Сред тях искам да отбележа Защото обичаш лошото време на Яна Лекарска, както и документалните филми. Документалният филм «Балканска черна кутия», който е филм за музиканта Котарашки, който ще свири на откриването в зала на НДК. Много ви благодаря и още веднъж да припомним за зрителите, че могат да дойдат на прожекциите до края на месец март. Това е от наши колеги. Обратно към